Марк заслужава поздравление, защото Холандия е една от държавите, които не само, че дава най-много пари в Европейския съюз и един от големите донори, но и така един символ на напредъка с една от най-мощните икономики в света. И действително беше важно за единна Европа, Европа не на популистите, а на реалните решения, да спечели тези избори. Аз действително с голяма радост го поздравявам. Ще използвам случая, понеже получих едно писмо от посланника на Канада, Кевин Хамилтън, тъй като продължават някои от колегите да насаждат не само страхове, но и направо фалшиви новини. И той пише тъй: в контекста на настояща предизборна кампания в България сме забелязали голяма доза погрешни информации и неразбиране, които циркулират относно СЕТА. В частност сме станали свидетели на няколко подвеждащи, неточни и насмешливи коментара от страна на определени кандидати и представители на политически партии относно потенциалното въздействие на СЕТА върху България по отношение на ГМО, селскостопанското, хранителните стандарти и безопасност, правата на работната сила и механизмите за разрешаване на услуги. Нека да разсея някои от тези погрешни възприятия и изпраща пакет от информация по тези теми, които ние качваме на нашия сайт, да може да ги прочетете всички. И е хубаво, че на последния Европейски съвет, където президентът Радев ни представляваше, България отново потвърди нашите си участия и това, което всички европейски държави, по-нещо виждам и посланници, гласуваха и в Европейския парламент, и в Европейския съвет. До един. Така че и с тази спекулация се надявам скоро, като минат изборите, поне да приключите.